тук сме с един много голям фен на Байер Мюнхен на Баухаус Арена. Ако можеш така да се представиш, от кой отбор си? Борислав Конорски, фен съм голям на Байер Мюнхен. За кой отбор играеш тук на Баухаус Арена? Комерс. Комерс, да. Добре, че има кой да ти помага. Да, всички го познаваме. Искам да познавате ме. Да, че си познаваме. познаваме. Поздравя Боби за дебюта. Радвам се, че вече се присъедини към отбора. Той е наш колега футболен съдия, перспективен. Добре се справя с професионалните си задължения. Наши приятели, разбира се. Нека му дадем думата на гласа. И аз се представя малко, футболен съдия. Се казвам, футболен съдия от 2004 година. Сериозен опит. Да, в момента асистент в две група. Какви са разликите от две група и тук? Разликата, мисъл и там е аматьорски футбол. Попадам и тук сега, то е ясно. Да, точно така. Но това е, че тук е изкуствен стадиона. Аз харесвам повече естествената трева. По-голям терен, сигурно. По-добре. Разбира се, друго е, когато отидеш на някой стадион, има 500 човека, примерно. Тук, за съжаление, това го няма. И те псуват понякога 300 от тях. Това отдавна сме го претръпнали вече. Това въобще не се вълнуваме от тези истории. Ами да коментираш дебюта така, доволен ли си от себе? Доволен съм, да. Успях да вкарам и попадение от Дуспа. Както се казва, всичко беше перфектно. Да те очакваме ли постоянно тук? Разбира се. Защо толкова късно идваш тогава? Чак сега се организирахме. В смисъл такъв, чак сега ме повикаха вече. Кой те повика? Специално господин Вучков. И разбира се, господин Методи Павлов. Тире фюрера. Боса на отбора, аз съм изпълнител. Треньор, най-обикновен треньор съм аз. Добре, какви са целите сега пред теб и пред отбора през предстоящия сезон? Може повече победи да постигаме. Нещо повече? Това е добро представяне и само напред. И до година в Димитровград да участваш. Разбира се. Участваш вече, нали? Така, да те викаме направо и за съдия тук, ако искаш. Както е тръгнало, нали? Сега ще се свържа с ръководните фактори, защото си претръпнал и към псуване и към такива неща. Бъди сигурен, че тук 10 човека могат да те псуват, както 200 на селски маши. Има и такива случаи. Ами окей, благодаря ти, пожелаваме ти успеха още един път в начинанието, да вкарваш все повече голове. Вашият отбор е много симпатичен, много интересен и често да показвате наистина добра игра на футболния.